конски сил ще бъде, ако машинима на позадите, ще има на конски сил. Трябва да е 0,025. Конски сил. Стариш печта с гранта, той завива, не гребеш. Там бунгала, бе. Хората се почуват се си... Тук сдуха топъл вятър. А това явно изобщо не е била лодка. Лодка ли е? Лодка. Това ще пускаме кот. Чека се, не е да бъде злата. Време беше вързал кота, аз прекамерата я вържи котата.